Да бъдат премахнати монополите и картелните образования в българската икономика за истинска демокрация на местно и национално ниво чрез референдуми и радикална промяна на реформата в държавата за намаляване на броя на депутатите, министрите и държавните чиновници. По тези теми ще говорим с двама представители на новоучредената организация Сила, съпредседатели и председател. Кой кажете си? Учредители, т.е. на това сдружение. Аз съм Славян Желязков и съм лицето за медийните изяви. Аз съм Иван Бонев, така се каже пиара на цялото... Кой беше каратиста от двамата? Аз съм каратист. Славян Желязков, каратист. Да. Iron Man. Iron Man, не знам, но въпросът е, че всички сме стигнали до дъното и това е повод да се събереме в нашата държава, да се опитаме да направим нещо. Аз самия съм с 2 висши и 3 следдипломни квалификации. Нито мога да си намеря работа, нито мога да направим каквото и да е. Добре, що не се стоя организацията на протестите във Фейсбук? Защото... Много добре се справяхте в Фейсбук. Видяхме каква масовост имаше в колко града беше последния протест? Над 30 и няколко града са. Така. И сега, защо беше необходимо да изкарате от Фейсбук и да направите гражданско сдружение? Значи, това е много важен въпрос и мисля, че сега трябва да се разясни. Значи, на 2 април се събрахме от 28 града в Велико Търново. Значи, това се пада събота и учредихме съюз на интернет любителите на автомобили. Значи, целта е да се обясни на народа, че това не е някакъв съюз с политическа партия или нещо общо. Значи, разграничаваме се, че няма нищо общо с партия Нова сила, защото има големи спекулации с това. Нямаме нищо общо, ние сме само граждани, млади лица. Значи, първата причина да се създаде това нещо е, че не трябва да има спекулации кой организира хората на улицата. Защото ние сме лицата, които се явяваме на улицата, ние сме хората, които ги организираме. А се появяват постоянно разни други лица, които казват, ние това сме направили, ние онова сме направили. Тоест, вие нямате политически диригенти? Абсолютно вярно. Ама искате референдуми. Говорите за това, че депутатите са много да са 240, нали така? И още N на брой все политически искания. В същото време имаме, ГЕРБ също беше гражданско сдружение в самото начало. Бойко Борисов е каратист. Да. Как да ви повярвам, че не искате да станете партия в даден момент от развитието си? Не се прави аналогия с това. Значи нямаме нищо общо с партия. Това между другото е много интересно. Вчера един познат каза, добре да ето аз съм член на една партия. Обаче и подкрепям изцяло, защото на мен ми е скъпо горивото. Какво трябва да направя в случая? Искам да участвам с вас на протестите. И аз казах, ела като гражданин с твоята кола, ела да протестираш. И той каза, да, ще дойда да го направя. Само, че при нас няма партия, която да натиска отгоре или да ни пуска отдолу. Просто ние сме граждани, млади хора и... Добре, вашия съратник само да ми каже. Вие какво конкретно очаквате? Конкретно очакваме хората да най-после да се надигнат срещу постоянно влошаващата се икономическа ситуация в страната. Ние направихме този съюз, тъй като ситуацията го наложи. Ние просто трябва да имаме някакъв юридически инструмент, чрез който официално да внасяме исканията си в съответните институции. Имате ли диалог с управляващите? Това е най-трудното нещо. Явно, че като граждани само не можем да го направим. Трябва да направим някакъв съюз, с който да ни обърнат внимание. Тук е интересното да кажа в този момент, че къде е СБА, Съюза на българските автомобилисти? Те къде бяха до сега? Ние не сме потърсени от тях. Значи, хората, които отговарят за автомобилите, тотално се крият и по никакъв начин. Къде да ги потърсим? Те си имат офис. Имат си офис. Да. А хората, които протестират на улицата, не се ли виждат? Има интернет сайт, има във Фейсбук страници. Защо? Добре, хубаво. Организирали сте вече сдружението и ще борите монополите, нали така? Първо, защо решихте, че има монопол? Защо има монопол? Никоя държавна институция не казва, че има монопол. Вие защо казвате, че има? Кое е монопол? Никоя държавна институция не казва, но всички, които работят в държавните институции, го казват. Твърди се, че има господстващо положение на фирмата производител, но не е монопол. Няма монопол. Това е доста грешно. Кажете защо? Казвам ви веднага защо. И как ще преборите монопола? Ще го кажа, както много пъти го казах. Държавата се опита да намали цената на горивата. Лукойл не може да намали цената на горивата. Значи какво се казва? Че Лукойл е по-силен от държавата. А дали има монопол, това ни го казаха хора, които притежават бензиностанции, защото те закупуват горивото от Лукойл. Така.
Значи, за да функционира една бензиностанция нормално, трябва да я печалят около 18 стотинки. В момента те работят на 12 стотинки. Демек, малките бензиностанции в момента фалират. Тези хора са плътно зад нас, но те не могат да излезнат и да кажат: Лукойл е монополист. А как им се отрази на тези малки бензиностанции? Подкрепят вашето сдружение ли? Да. Как им се отрази на тях този мораториум върху цените на горивата? От 6 месеца до година голяма част от тях ще фалират. За замразяване на цените на горивата. Значи цените за горивата се замразяват в тези бензиностанции, но цените на горивата, които се взимат от Лукойл, не се замразяват. Значи те дигат цените, а тези, които ги пускат на пазара, са на твърда цена. Нали сещате какво става? И бензиностанциите изкарват по-малко. Все по-малко, все по-малко ще фалират. Цените на дребно? Познайте защо. Добре, вие колко искате да струва горивото? Дизел, бензин? Ами, щом получаваме 240 лева минимална работна заплата, 2 лева е нормалната цена за нашата държава. Добре, защо правим това сравнение? Не мога да разбера. Аз, ако получавам 240 лева, няма да сипвам. Просто няма да карам. Наистина. Тук трябва да се отбележи това, че цените на горивата не са свързани, не влияят само на хората, които ползват автомобили. Цените на горивата са свързани с цените на абсолютно всички стоки и услуги. На потреблението изобщо. Това трябва да се знае от хората, защото доста хора по улиците, когато протестираме, казват: какво ме интересува, аз не използвам автомобил. Да, така е. Всъщност аз мога да избирам дали да заредя гориво, но не мога да избирам да се храни или всички да не се храни. стоки все пак достигат до мрежата, на магазинната мрежа чрез Вие сте за налагане на пределни цени изобщо. Така ли? Най-вече да се намали цената и да има конкурентна способност, защото никой не може да вкара горивото без разрешението на Лукойл. Ако някой се опита да го направи, има комисия, която сега ще ви кажа каква беше, за метрология и стандартизация. Иначе тя налага глоби на тези бензиностанции, които се опитат да изплуват по някакъв начин. Идва комисията с техни хора, налагат им глоба 10 000, 100 000 за качеството на горивото. А качеството на горивото го прави производителя, не този, който го продава. Това може да има намеса на място в бензиностанцията, но както и да е, това е друга тема. Интересуваме какво мислите по този въпрос. Дали трябва да има орган, който да контролира цените на горивата? Специален орган? Значи той има комисия, не тази работна комисия. Говоря за отделен самостоятелен орган, който да отговаря само за това. Да, трябва да има. Трябва да има. И в тази комисия трябва да има хора от нас и хора от Европейския съюз, защото сме едно цяло. Да. И да има пълна прозрачност. Как се сформира тази цена? А ще протестирате ли срещу други монополи? Това е само началото. 150 000 души четох, че сте ще ли да докарате някой ден. Къде, как и защо? Ами, за сега протестите бяха на територията на цяла България. Така. Но напоследък хората почват да изявяват мнението, че трябва да съберат всичките от цяла България. Хората я дойдат в София, за да се види, че наистина е сериозно положението. Колко човека сте обединили до момента? Имате предвид в интернет? Да. В интернет те са много групите, членовете са много... Приблизително? Приблизително около 150 000 души са. 150 000 души смятате, че могат да дойдат в София на протест? Да. Кога? Кога не може да кажем. Следващия протест е на 16 април. Ако и тогава не се постигне нещо, тогава следващия национален е на 16 април. Да, на 16 април. Така, ако тогава не се постигне нещо, какво? Тогава ще се направи протест в София. Масов. Хората са готови да дойдат от всякъде, с коли, пеша, кой както може. Тогава ще се блокира цяла София. Според вас, силен президент би ли могъл по някакъв начин да се намеси по ето този проблем? Силен президент? Ами, силен президент до сега щеше да се е намесил. Вие бихте ли подкрепили някой от кандидатите на президентските избори? Няма да подкрепя никой кандидат на президентските избори. Изцяло се разграничаваме от всякакви политически... Аз на финал искам да ви попитам, с стотинките какво ще правите? С стотинките ли? Еми ще зареждаме по бензиностанциите. Колко сте събрали до сега? Ами много. Колко? Много са. Просто имаме чували с стотинки, ще купуваме по 5 стотинки. Какво ще подпомагате с тези стотинки? Нищо няма да подпомагаме. Просто така ги събирате символично? Да, събираме символично, зареждаме по 5 стотинки. Искаме си фактурата, целта е да се покаже някакъв символичен протест. Това са ни възможности за стотинки да зареждаме. Добре, мерси. Благодарим ви за участие.